От началото на месец февруари 2012 година в Начално училище Свети Климент Охридски, град Чирпан, стартира нов проект, който се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз. Проектът е свързан с идеята как да направим училището привлекателно за младите хора, чрез дейността на учениците в извънкласните форми на работа, за повишаване мотивацията им за участие в образователно-възпитателния процес. Друга цел на този проект е формиране на осъзнат стремеж на учениците към активно участие при реализиране процеса на развитие и разгръщане на личностния им потенциал, съобразен с техните интереси и потребности. Не случайно проектът е наречен успех. Училище за себеутвърждаване и подготовка към европейски хоризонти. В проекта са обхванати 74 деца в 7 форми. Занятията се провеждат всеки четвъртък от 16 часа. Няма да прекъсне работата и през пролетната ваканция. Театрално студио Бъбривко. В края на всяка учебна година Театрално студио Бъбривко представя на чирпанлии постановка за деца, в която и актьорите са деца. Проектът Успех дава възможност на участниците, които са 12, да получат нови знания за театралния спектакъл и неговите елементи – драматургия, режисура, сценография, музикално оформление, игра на актьорите. Работата е свързана и с разиграването на етюди, с постановката на гласа, участие в подготовката на декор и костюми. Тази форма дава възможност за включване на родителите при подготовката на поредния спектакъл. Извънкласна дейност Клуб Еврика. Чрез дейността си Клуб Еврика цели създаването на умения за евристично мислене, формиране на интерес към природо-математическите науки, усвояване на механизми за анализ и моделиране на алгоритъм при решаване на задачи от областта на математиката и природните науки, както и формирането на умения за работа по проект, изследване на физични и химични явления от околния свят, проучване на литература по дадена тема, формулирането на хипотези. Клуб Млад журналист също е наследник на утвърдената в училището извънкласна форма радиожурналистика. Малките журналисти се отнасят отговорно към подготовката на материалите, необходими им за емисиите, които предлагат на своите съученици чрез училищното радио. Преди година те представиха в националния ефир материал, посветен на 24 май. Дни след стартирането на проекта, по случай годишнина от обесването на Васил Левски, направиха интервюта с кмета на община Чирпан, с председателя на Общинския съвет, с граждани. Материалите бяха събрани във филм, който се излъчи по кабелните телевизии в града. Една от основните цели на клуб да изразя себе си чрез танц е да се формират естетически критерии и създаване на позитивна среда чрез емоционално съпреживяване на синтез между музика и движение. Пред нас се представят мажоретките от Начално училище Свети Климент Охридски.
нарисуват картината на своята родина България. Клуб Гражданско образование е нова форма, която създава условия за формиране на гражданска компетентност, формиране на толерантност към различното и уважение към общочовешките ценности. Запознаването с живота и игрите на децата от европейските страни изисква сериозни езикови познания и обучение, което ще се осъществи в рамките на проекта Успех. Дискусионен клуб Бъдниче. Една от основните цели, която се поставя клубът, е да се запознаят с автентичния фолклор от различните етнографски области в България, да се формират умения за проучване на многообразието на източници на народното творчество. Клуб "Да успяваме заедно" футбол залага в дейността си на възпитанието и изграждането на поведенчески модели за здравословен начин на живот. Основен приоритет на тази извънкласна форма за работа с деца е подобряването на двигателната култура на учениците и общото им физиологично състояние. Реализирането на продукта от дейността на всяка от 7-те извънкласни форми включва и активното участие и съпричастността на родителите и гражданското общество от населеното място. Това ще подпомогне процеса на интеграция и утвърждаване на училището като институция, формираща и изграждаща поколения от специалисти и творци. Да си пожелаем успех с успех!